Черен G-Shock с златист дисплей. Да, това е Casio G-Shock GA110JB. Това е един мъжки спортен и ежедневен часовник с кварцов механизъм, стъкло от минерал, полимерен корпус и каишка. Формата му е кръгла, а циферблата е комбиниран. Този страхотен часовник е водоустойчив до 20 бара, тежи 72 грама и разполага с хронометър, автоматичен календар, 12-24 часов показател, 5 ежедневни аларми, таймер за обратно броене и снуз функция. Също така има батериен индикатор, показващ нивото на вашата батерия. Автоматичен светещ панел, сработващ автоматично при повдигане на ръката и накланяне към лицето. Speed Display изчислява средната скорост на изминат маршрут. Този G-Shock е конструиран да издържа на удари и вибрации. Разгледайте още такива модели в нашия профил Casio Mac BG.